своите и тези от името на колегите си поздрави към читалищното настоятелство, членовете на читалище Просвета. Сега ще отправи госпожа Кръстинка Апостолова, председател на Дома на туриста Васил Апостолов в Перн. Уважаеми гости, дами и господа, скъпи приятели, позволете ми от името на Дома на туриста Васил Апостолов и от мое лично име да поздравя всички вас с празника на българската просвета и култура и славянската писменост и с голямия празник 100 години на читалище Просвета. С пожелание за много здраве, късмет и още по-високи творчески успехи. Ние, членовете на Дома на туриста, се възхищаваме от вашата дейност и ви поздравяваме за това, че в богатата ваша читалищна дейност правите постановки, в които използвате фолклора на Гралския край за народни обичаи и обреди, в които участват и деца. С тези постановки вие сте спечелили много национални награди. Освен това, много пъти сте гостували при нас, участвали сте в нашите гралски вечери, в концерти и нашите слушатели и ваши колеги от Дома на туриста са се възхищавали на вашето изпълнение. Сърдечно благодаря на секретаря на читалището, госпожа Майя Фердинандова, и на госпожа Олга Миленова, ръководител на битов хор Гралска китка. Бъдете живи и здрави и още веднъж честит 100 годишен юбилей. Нека пребъде в вековете вашата културна институция. На добър час! Имам удоволствието да съобщя, че поздравителни адреси по повод празника 100 годишния юбилей на читалището са изпратили колегите им от Народно читалище Пейо Яворов, село Мещица, Народно читалище Съзнание, квартал Мошино, Народно читалище Пробуда, село Драгичево, Народно читалище Светлина, село Студена, Народно читалище Елин Пелин, град Перник, Регионалният читалищен център и Сдружение Дай Бабо Огънче. Ще позволите да дам думата сега на представителя на Съюза на инвалидите, който е сред нас, отново за приветствени слова по повод празника. Искам взаимно да си честитим 100 години култура в село, в квартал Църква, град Перник. Искам да честита и 24 май, ден на нашето писмо и четмо. Искам да израза своята благодарност и към нашите гости, че този ден са ни зачели тук, за да можем заедно, взаимно да прекараме тези часове с нашата богата програма. Особено се гордея с това, че ние, Съюза на инвалидите Западен регион в лицето на господин Георги Георгиев и дружество в квартал Църква под името Силен дух, защото наистина ние сме хора с силен дух, работиме и сме в прекрасни отношения с читалище Просвета, с деятелите и с ръководството на читалището. Защото ние без тази взаимна работа не можехме да постигнем и да прославим църква из цяла България. Това е първия и втория републикански фестивал на хората с увреждания, които се проведаха 2007 и 2008 година именно тук, на тези фестивални площадки. Тази година, на 20 и 21 юни, ще бъде също проведен третият републикански фестивал
под патронажа на госпожа, на кмета, на госпожа Росица Янакиева, за което, разбира се, ще помоля за аплодисменти. Благодаря много. Да, защото ние без читалището, без кметството, без заедно взаимната работа с Съюза на инвалидите, няма да постигнем тази цел, която в момента сме поставили. Искам да кажа, че тази година фестивалът ще бъде на републиканско ниво с участие на балканските народи. Или квартал Църква ще стане център на Балканския полуостров. Но това, разбира се, е взаимно, заедно с дейците от читалище Просвета, за което ние изключително много благодарим за добрата съвместна работа. Подарък и спомен, това е тази икона, която смятам, че във векове те ще си спомня, ще показва и ще си спомнят всички чрез нея за нас. Благодаря ви много, наистина се вълнувам. Със сигурност със следващите слова рискуваме да пропуснем някого и нещо, за което молим да ни извините. Няколко минутна ретроспекция на историята, на 100-годишната история на едно българско читалище. Народно читалище Просвета в квартал Църква. Първите. Пионерите, поставили началото, се помнят като основоположници на едно обществено значимо дело. На 15 юни, далечната 1909 година, по инициатива на народния учител Михаил Ваклинов и със съдействието на Христо Живков, Васил Димитров и Стаменко Робов е основано Народно читалище Просвета. В аналите на дългата читалищна история са запазени имената на видни читалищни дейци: Петко Живков, Крум Живков Чорни, Стоил Лозанов, Георги Матов, Георги Видинов, Олга Живкова, Иван Живков, Александър Живков и десетки други. Искрата идва от книгите. Първи семействата на Крум Живков и Първан Спасов даряват читалищната библиотека с литература. Техни последователи през последните години са Милко Живков, Женета Христова, професор доктор, член-кореспондент Иван Асенов и много други. Все още има между нас хора, които си спомнят първата библиотека. За радост сега книжния фонд наброява 20 000 тома. През годините в библиотеката са дали своя дан редица библиотекари, сред които Донка Тренева, Малинка Асенова, Станка Милева, Иванка Черногорова и в настоящия момент младата ни колежка Ирена Неофитова. Едва ли някой преди 100 години е мислил, че може да прочете книга или получи някаква информация виртуално, а не на хартия. Сега модерните технологии навлязоха и в библиотеките. Нашето читалище има щастието да се помещава в самостоятелна, предназначена за него сграда, която се обновява и в момента. В златната паметна книга на читалището са имената на родолюбивите дарители. Дарили в различно време